честит празник отново. Честит празник, казвам и на Борис Бонев от Спаси София. Здравейте. Здравейте, честит празник на всички ваши зрители. Добре дошли. Благодаря. Спираме до тук с празничните теми, за съжаление, защото в неделя ни очаква балотаж и сме в една седмица, в която конкретно за София, но и за другите населени места в страната, тази седмица е много ключова и общо взето вече се правят прогнози, опитват се да се съставят такива по отношение на това какво предстои, каква ще е развръзката и може ли да настъпи обрат. Имате ли притеснения вие в формацията? Не, притеснения нямаме. Сигурни сме, че Васил Терзиев ще спечели на изборите в неделя, въпреки че е безспорен факт, че госпожа Григорова е атрактивен кандидат. Самия факт, че тя успя да отиде на балотаж вместо Хекимян, говори за нейните качества. Но освен качествата в кампания, много е важно какви са качествата, които могат да бъдат демонстрирани за управлението след това. Защото това е истински важният въпрос. Следващите 4 години как София ще се развива и кой има интелектуалният, професионален, екипен капацитет да се справи с тежкото наследство на ГЕРБ. И тук по-скоро няма аз да дам отговор на този въпрос. Хората го дадоха на първи тур, защото именно нашата коалиция Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, ние победихме ГЕРБ. Тоест хората на нас възложиха тази тежка отговорност да се справим с наследството на ГЕРБ, получавайки повече гласове, отколкото втория и третия взети заедно. Сега обаче, колко е важна за вас политическата подкрепа, която вие може да получите или опонента ви може да получи Ваня Григорова? Има такъв народ, заявих подкрепата си към Ваня Григорова, обяви го лидерът на БСП Корнелия Нинова вчера. Борисов говори по темата. Сега той, когато говори по отношение на политическа подкрепа, нищо не е сигурно, защото един път казва, че Ваня Григорова му е по-симпатичният кандидат. От другата страна обаче хората трябва да гласуват по съвест. Така малко витиевато политическо изказване беше. Честно казвам, няма нищо витиевато, когато казва кой му е бил по-симпатичният кандидат и още няколко подобен тип намеци. Въпросът е дали това със сигурност означава, че подкрепата на ГЕРБ, гласовете на ГЕРБ ще отидат към Ваня Григорова? Подкрепата или към Васил Терзиев? На Бойко Борисов е ясна. Сега, подкрепата на избирателите на ГЕРБ, мисля, че никак не е ясна. И тя не е ясна, защото според мен... Тоест, това са две различни неща. Според мен са две различни неща. Нека аз винаги деля ръководството на ГЕРБ от избирателите на ГЕРБ. Защото аз с избирателите на ГЕРБ нямам нито конфликт, нито проблем. С тях можем да си говорим по същество за нещата, които трябва да бъдат направени в София. Вероятно, трябва да ги приемате и като ваши потенциални избиратели в някакъв момент. Аз ги приемам като граждани на София, за които искам да се погрижа в ролята ми на общински съветник в момента. Въпросът е следния, че за мен този тип политически пируети, които господин Борисов за пореден път демонстрира и този път заигравяйки с отново хора, които са така изразители на и проруски позиции, и така не европейски позиции в София, по-скоро говори за поредна злоупотреба с доверието на господавателите на ГЕРБ от страна на ръководството на тази партия. И моят призив, понеже ние така разговори в партийни централи не водим и няма да водим, моят призив е всъщност към софиянци. Независимо от те за кого гласуват, независимо от техните политически възгледи, независимо от тяхната идеология. Да помислят разумно, да направят този вътрешен техен анализ и да си отговорят сами на въпроса. Как може по-добре да се управлява София в следващите 4 години? Дали от човек, който е доказано успешен бизнесмен, с сериозен екип зад гърба си, бих казал най-добрият екип от подготвени експерти, с изключително много опит в градското управление на София през годините и с конкретни решения за всеки един проблем, или от един безспорно и добре изглеждащ и добре говорещ човек, но до там. Човек, който според нас използва София единствено и само като трамплин за лидерската позиция в БСП и съответно бъдещи национални планове. Понеже казахте, че разговори по централите и в централите не водите, това означава ли категорично, че няма да търсите ничия политическа подчертавам подкрепа, защото до момента говорихте и уточнихте, че става въпрос за избирателите, гражданите на София, а не за политическите формации, че политически разговори няма да водите. Като задавам този въпрос, визирам и правителството на ротация, където Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС са не партньори. Хайде, с усмивка ще го кажа. Чакаме да видим дали ще се подпише едно споразумение, което си размениха двете страни. Аз такива разговори няма да водя и от вчера, и днес, и в следващите няколко дни до балотажа. Нагласите такива ли са изцяло? Нагласите са да се обърнем към хората.
Защото първо, ние не смятаме, че хората са едни овце, които каквото им се спусне от партийното лидерство и те отиват и под команда гласуват. Нашата цел, нашият призив в тези няколко оставащи дни е наистина всеки да си направи вътрешният анализ, да прочете програмите, защото ние имаме само Спаси София има 450 страници програма с конкретни мерки за всяко решение. Четене. Добра е на четене, интересно е. Нали? Ще падне четене. Ще падне четене, със сигурност. 450 страници, но когато имаш претенциите да управляваш, ти влизаш в тази с претенциите и че си подготвен. Насреща имаме манифест от страничка и половина. Аз, както се казва, за вашето интервю днес се подготвях повече, имам повече написан текст, отколкото манифеста за управлението на София. И нещо изключително важно. В крайна сметка, кмета не управлява сам и не може да управлява сам. Той управлява заедно с Общински съвет. В Общинския съвет БСП получиха 8 места. Това е почти два пъти по-малко, отколкото те имаха дори през досегашния мандат. Тоест, какво казвате? Дори Ваня Григорова да стане кмет, това е хипотеза, разбира се, ние не знаем кой ще стане кмет. Ако стане обаче тя кмет с 8 съветника общински, на практика не може да. Нека тя да даде отговор на въпроса как си представя, че ще управлява с 8 общински съветници от 61. Или как ще управлява без нито може да един. Може да търси подкрепа и от вас. Може би от ГЕРБ, все пак вече видяхме, че Бойко Борисов даде тази подкрепа. Можем да попитаме как ще работи без нито един районен кмет, защото нашето обединение спечели два района на първи тур и в 19 други е на балотаж. БСП нямат нито един кмет на балотаж. Тоест, мисля, че е повече от очевидно от резултатите на първи тур, на кого хората дадоха своето доверие да премахне модела на ГЕРБ в София. От тук на сетне просто трябва да направим втората крачка и аз съм сигурен, че ще го постигнем още в неделя. Ако влезем сега в Общинския съвет, можем да си го позволим вече, защото знаем конкретното разпределение. 27 общински съветници има вашата коалиция. 23, прощавайте. Цитирам предварителните данни, които излязоха. Ще коментирам и този факт, защото той е доста интересен. Кого виждате вие като ваши потенциални партньори за достигане на мнозинство от 31 общински съветници? Ще ви отговоря, но преди това, както и казах, ще коментирам. Може би трябва да се направи един внимателен анализ. Защо през целия ден, включително в 8 вечерта, екзит половете на всички социологически агенции даваха много близки в рамките на до процент разлика за всички останали партии, но само на нашето обединение резултата финалния е с 7% по-нисък, отколкото даваха екзит половете. Значи, каква е логиката или по-скоро каква е възможността целият ден, включително до последния момент, на всички други партии резултатите от екзит пола на практика да съвпадат с финалните резултати от ЦИК, но само нашите да намалеят с цели 7%. Какво искате да кажете? Това някакво обвинение към социологията ли е? Или? По-скоро мога да говоря с конкретни примери. Само вече видяхме един такъв случай в Френската гимназия, където 120 гласа за Васил Терзиев на практика бяха откраднати. Там срещу неговото име пише 0 гласа, въпреки че на записа ясно се чува при броенето, че говорим за 120 гласа. И тези 120 гласа бяха сложени на мястото на Антон Хекимян. Тоест имало е според вас манипулации от според това, нас имало което грешки видяхме от неподготвени хора в секционните избирателни комисии, според нас имало грешки. Ние имаме съмнения за неотчетени преференции, т.е. имаме доказателства за неотчетени преференции, което обаче спокойно може да отиде и в неотчетени гласове, защото как, няма как логика. Как ще се борите с това? Какво правите от тук нататък? Защото вчера масова в разговор с експерти, изборна активност. Прощавайте, това е много важно, което искам да кажа, и не го казвам аз, а Александър Андреев господин Стоил Стоилов ми гостуваха. Александър Андреев, който е бивш председател на ЦИК. И стигнахме до извода, че всъщност ЦИК не може да отваря чувалите. Има едни чували с едни бюлетини, ама ЦИК няма законовото право да отвори този чувал, например, този, и да види какво има вътре. Направили, защото закона не позволява това. Така, ЦИК тогава, като основната институция, занимаваща се с избори, нека излязат с конкретни предложения, как според тях трябва да се промени изборния кодекс, така че да има възможност за отваряне на чувала и това отваряне на чувала да даде възможност. Годините думите на господин Андреев беше няма очевидно политическа воля. И затова питам аз сега, намираме се в тази ситуация, уважение, какво правим? Да, при цялото ми уважение, аз в никакъв случай не искам да влизам в подобен тип недиректен диалог с ЦИК. Само че аз идвам от организация от гражданския сектор, която допреди 8 месеца не беше партия. Нито пък сме в парламента. Така беше. Това обаче по никакъв начин не ни попречи през всичките тези години, когато искаме нещо да постигнем, като например промени на национални наредби, които се отнасят до подобряване на някакъв проблем или решаване на някакъв проблем в София, ние да намерим начина да убедим законодателя да го промени. Не. Така че за мен лично тук по-скоро въпросът е
че има нужда от много повече експертно мнение по темата, то да бъде изказвано многократно по медиите, за да може да се създаде това обществено напрежение, така че да се стигне до тези промени. Уважавам тезата ви. Обаче ми се струва, че като сравнение може би не е релевантно и не отговаря на реалността като цяло, защото аз ще говоря тук говорим национални наредби, вие говорите за национални наредби, аз говоря обаче за закона вътре в парламента. Да се убедят депутатите да имат мнозинство и да променят изборното законодателство. Същото е, например, с машините. Аз пък искам да ви кажа, че исках да гласувам машинно, ама гласувам и машинно да бъде отчетен. Обаче депутатите решиха в 15-часово заседание на правна комисия в рамките на едно денонощие това нещо да приключи. Така е, в интерес на истината, поведението на част от депутатите в парламента е безобразно. Това имам безобразно. Но знаете ли, ето да демонстрирам една голяма разлика и така се връщам и на предишния ви въпрос. Поведението на депутатите в парламента много често е строго политическо, без никаква мисъл за това какво всъщност е добро за държавата и за народа, защото те там са в един постоянен стрес, как всеки момент правителството ще падне, парламента ще се разпусне и отиваме на нови избори. Ние това го видяхме. В общинския съвет обаче. Резултатите от неделя, това са резултатите за следващите 4 години. В общинския съвет не е необходимо да имаш мнозинство, за да избереш кмета и ако загубиш това мнозинство, кмета да падне и да има нови избори. Така че ние сме незаобиколим фактор в този общински съвет. За първи път от 15 години ГЕРБ няма доминантна роля. Не просто няма доминантна роля. Те имат два пъти по-нисък резултат, отколкото вече слабият им резултат от миналите избори. Връщам ви обаче на въпроса: какво правите сега в тази ситуация, в която имате пример от Френската гимназия, секционна избирателна комисия. Гледахме и ви. Видеото, в което 120 гласа за вашия кандидат отиват някъде другаде. Гледахме видеото от Село Маура. Повтарям се вече за десетки пъти го казах и го показахме с нашите колеги самото видео за това как се пишат преференции. И пак стигаме до момента, в който се търси отговор на въпроса как излизаме от тази ситуация. Веднага начин на гласуване ли се променя? Не, веднага ви казвам отговор. Законите ли се хора, бутат? Излезте и гласувайте. Излезте и гласувайте. И на тези избори имаме прекрасни примери за това как един глас има значение. Защото в Люлин, седмия по големина град в България на практика, нашият кандидат бие кандидата на ГЕРБ с точно един глас. Един глас. Не 10, не 100. Един глас. В Банкя един от кандидатите не отива на балотаж заради два гласа. Тоест всеки път, когато някой сега от тук насетне каже моят глас няма значение, напротив, ето ги резултатите. И колкото повече хора гласуват, колкото повече хора излязат, толкова повече А намалява влиянието на купения, манипулиран вод и Б наистина всеки глас има значение и трябва да бъде отчетен. И тук така че отиваме... това е моят призив към хората сега да го направят на балотаж в неделя и отново да чудесен мислят призив. Разумно. Хората да упражняват конституционното си право и да гласуват. Да се повиши и тази избирателна активност, да има ангажимент на всеки един от нас, кой избираме и кой ще ни управлява. Чудесно. Обаче стигаме и до другия феномен, явление. Не е феномен, защото вече си е едно нормално явление за нас, недействителния вод. Лилия Никифорова ми гостува от Института за развитие на публичната среда. Показахме данни на места, недействителния вод достига 30%. Мислим, и всъщност с нея стигнахме до извода, че това поставя под така въпрос легитимността на общински съветници. На това как се избират тези общински съвети. Дали разпределението би било такова, ако няма този 30% недействителен вод? Така е, дали разпределението в София ще е такова, ако екзит половете и за нашата коалиция, а не за всички останали само, се запази в реалните резултати при 20 000 недействителни бюлетини в София. Да, това определено предизвиква изключително много въпроси и тук обаче отговорността е към всички от тези хора и партии, които са в парламента, но отново, колкото повече нашето общество решава да ходи за гъби, нали, този вече изтъркан израз по време на избори, толкова повече хората, които ще бъдат наши представители в местната и национална власт, ще бъдат онези избирани от най-най-най твърдите ядра, които много често дори не търсят правилния човек. Те просто гласуват, защото това е нашия човек от нашата партия, ние го подкрепяме. Давам ви един също елементарен пример. На финала сме на разговора. Над 15 000 мисля, че са хората не подкрепям никого за изборите за общински съвет. Сега. Може би над 500 кандидати имаше за всичките листи за общински съветници в София. Не мога да си представя. Ама наистина не мога да си представя, че от 500 човека за 20 000 души не е имало дори един, който така да им импонира, да отговаря на техните изисквания. Може би е някакъв наказателен протестен вод.
Ама няма да кого наказвам, освен себе си? Защото това е резултата накрая. Фрагментирани общински съвети, кметове, които нямат подкрепа в общинския съвет. И накрая, последващите 4 години, отново ще бъде изключително трудно да се взимат решения, да се правят тези тежки реформи и необходими реформи, за които всички говорим и които всички очакват да се случат. А броени дни остават до развръзката на балотажа в София и в останалите части на страната. На финала на нашия разговор, защо задавах толкова пъти въпроси, свързани с всички казуси, които изникнаха от неделя до сега, по повод машини, по повод недействителен вот, защото тепърва ще се отвори изборното законодателство. Такива заявки вече се чуват директно и от политическите формации парламентарно представени. Къде според вас с едно изречение трябва да се пипа и къде не трябва да се пипа? Задължително машинен вот. Повече хартиено гласуване. Виждаме, само машинен. Виждаме, че когато има хартиено гласуване, това води до недействителни бюлетини, до хаос, до припаднали хора в Арена Армейци, къде ли още не, до откраднати гласове, до дописани преференции. Ние на практика с това видеонаблюдение видяхме сега ясно сравнение избори с машини, избори с хартия, колко драматична е разликата. И когато някой каже, ама те никъде в Европа не гласуват на машини, насякъде с хартия, да, ама и никъде в Европа не се купуват така масово гласове, няма толкова много манипулации изборни и толкова неподготвени хора в секционните избирателни комисии, които дори да не са си прочели методическите указания на ЦИК. Благодаря ви много, господин Бонев, за това гостуване. Борис Бонев, водач на листата за общински съветници на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, лидер на Спаси София също и част от Столичния общински съвет.